Приятели, един невероятен звяр, ЗИЛ 130, чисто нов на 349 км. Аз съм го показвал и преди. Сега ще го местиме. Погледнете, гумите са с мустачетата по тях. Чисто нов, с бележките по него. Не е мит. Тая кола, този камион не е мит. Вода не е видял, ето. Погледнете му гумите. За какво става въпрос? Боре, припавай го! Леле. Красота! Красота! Прахоляка ли от соца? Саши, прахоляка от соца. С прахоляка и с въздуха в гумите от соца. Чисто нов. Чисто нов. Вижда ли се тук? 349 км. Само по складове е бил местене. Както и сега ще го преместиме в един друг наш склад. Боре, дай го малко назаре. Разбира се, ние го обслужихме, сменихме му масла. Всичко абсолютно. Погледнете какъв само звук вади, бе, хора. Погледнете. Невероятна машина, невероятна машина. Те камиони построиха България, скъпи приятели. Те камиони. ЗИЛ 130. Красота. Чао, приятели.